Сега ще видите рецепта за баница с сирене с масло. Необходимите продукти са кое за баница, сирене около 250 грама, олио, кисело мляко, яйца и масло. И щяхме да забравяме малко сода. Това са необходимите продукти и сега започва приготвянето от нашата баба. Давай! Сиренцето натрошава на едро, кажи. По-наедричко сиренцето, натрошено. Казвай, какво правиш? Слагаме 2-3 лъжички кисело мляко. 1 лъжичка сода бикарбонат. И почваме лекичко до получаване на хомогенна смес. Малко по-едричко сиренцето да се усеща. На дъното на тавичката малко олио, равномерно намазано. Давай. Обяснявай какво правиш. Намасняваме от двете страни. Всъщност двете кури, това си е моя техника. По двечки са коричките, не е по една, защото иначе става много тънко. И завиваме. Много хлювче става и готово.
И така продължава до края на всички кори, като се завият и стигнем до последната. Стигнахме до последната. Всичко. Готово. Така, до тук свършихме наложена баница, тъй наречената шопска наложена баница. Взимаме едно парче. Хайде. Отива в микровълновата масълчето. Да го стопнем. През това време какво правиш? Стои време ще направим с една лъжичка кисело мляко, малко олио и от яйцето, което е останало. Ако не ни е останало, ще сложим един жълтък още и поливаме отгоре баницата. Мога да те дам. Казай какво правиш. Което ни е останало тук малко и ако не е останало, още едно яйце чукаме, разбиваме го добре и с маслото заливаме отгоре баницата. Така ще има хубав тен, една жълта, хубава, хрупкава коричка. Пускаме фурната, най-напред, отгоре и отдоле реотаните.
за да се дигне отведнъж. Ако фурната е по-слаба отдолу, няма да може така пръхкава баницата да стане. И сега чакаме да стане. Около 20 на минути е това положението. Ето. Още 10 минути. Да видим какво е станало. Това е готова продукта с вода, хаси ли са? Не, само ще я покрием. Айде, покривай. Айде, приятен апетит. С малко. Ще опитам. Сега ще си извадим малко да видим как е. Ето е как изглежда тревченикът. Това е то.